Сняг засипал вън земята, зимна вечер свята. Вътре топло, край елхата шепнат си децата. В миг те млъкват, че зачуват вънка някой чука. Чук, чук, чук! Кой е тук? От студа ме приберете! Моля, отворете! Кой си? Името кажи! Само не лъжи! Аз съм Щурчо, цигулар, ваш добър другар. Струпаха се на вратата радостни децата. Гост, добре дошъл си наш! Влез! Стопли се и яш! Влиза Щурчо, гладен, беден, мършев и приведен, но цигулката си носи милост, той не проси. Сгря се, хапна, па я стегна. Лъка си обтегна, заизвива кръшна песен, замижа унесен. А децата се разсмяха, викнаха, запяха. Край елхата се строиха и хорце извиха. Ех, Коледа, Коледа! Какви ли не чудеса стават на този светъл празник? Елха, подаръци, всичко подредено и бляскаво, празнично. А ти? Ти не си ли едно от тях? От чудесата? Аз ли? Не можеш да ме заблудиш. Познахте? Да, познахте по дългата червена мантия, обсипана с звезди. По сребърната ти брада, стигаща чак до земята. И по гуглата, по гуглата с звънче на края. Само то може да звъни така сладко. А това е жезълът ти. Вълшебният жезъл с кристалната топка. Погледнеш ли в нея, тя ти открива целия свят. Затова знаеш всичко. Кое дете слуша, кое не слуша. И заслужава ли да има елха и подаръци или не? Ти си дядо Коледа, нали? Горе там, отдето свети най-лазурната звезда, дядо Коледа ще дойде на двурогата шейна. Ах, какви ли чудни дари носи той в тая нощ! Не бави се, дядо стари, бързай с всичка мощ. Ние те чакаме безсънни всеки миг и всеки час. Ох, кога ли вече ще звъдне златната шейна пред нас? Бързай, дядко стари, ти през облаци и лед и развързвай чудни дари от големия пакет. Горе там, отдето свети най-лазурната звезда, дядо Коледа ще мине с двурогата шейна. Кажи, ще имам ли елхичка за празника? Елхичка ли? Да, с много играчки на нея, с бомбони, увити в разноцветни лъскави хартийки, с орехчета и гирлянди. Сякаш я виждам, изправена, красива, огряна от червените огнени езичета на безброй свещички. Ти си умно и послушно дете. Затова си мисля, че ще има точно такава елхичка, каквато си я представяш. С подаръци под нея. И подаръци сигурно ще има, но
Ти знаеш ли историята на коледната елхичка? Не. А ти ще ми разкажеш ли? Ще ти я разкажа, разбира се. Някога на света живеел един дървар. Той по цял ден сечел дърва в гората, а жена му се грижала за къщата винаги да е чиста и подредена, а на масата да има топла и вкусна храна. Дървата продавали на пазара и къщата без пари и хляб не оставала. Имали още една крава и 2 прасенца. Но най-голямото им богатство били децата им. 1 момиченце и 1 момченце. Елка и Борчо се казвали и били толкова хубави и добри, че не само майката и бащата ги дарявали с обич, но и съседите често се спирали пред портата им да ги погледат и им се порадват. Като слънцето и месеца се греят от хубост. И колко добри и възпитани са. Да. С децата не се бият, нас старите с почит срещат, с почит изпращат. Да, други по-пъргави и по-работливи от тях не зная. На майка си у дома помагат, а понякога и с баща си в гората за дърва ходят. Блазе на тази майка и на този баща, че ги е дарувал Господ с такива свидни рожби. Блазе. Честити били наистина дърварят и жена му. Но ето, беда сполетяла дома им. Разболяла се майката. Боледувала дълго и не станала вече. Когато е погребвали, 2 деца толкова много плакали, че казват, ще ли да се поболеят и те. Отивам за дърва в гората, малката ми. Ти вземи, че подреди къщата. Ще помета, ще измия. Тъй. Перденцата чисти ще сложа. Пода ще застеля. До обяд гледай някаква гозба да приготвиш и по братчето си Борчо в гората да ми я пратиш. Зная как и вкусна гозба да ти приготвя, скъпи татко. А Борчо е послушен. На време ще ти я донесе, да добре да се нахраниш и сили да имаш повече дръвца да насечеш. Умница си ми ти, Елке. А и от Борчо не мога да се оплача татиото. Мънички били децата на дърваря, ала от работа не се страхували. Елка вършила всичко така, че цялата къщичка светела от чистота, а миризмата от вкусната й гозба карала тези, които минават край тях, да се облизват скрито. Борчо пък се грижал двора да е винаги чист, цветните лихи подредени, кравичката и прасенцата нахранени. Златни деца имаш, дърварио. Я виж, къщата ти свети, дворът ти той. Но... Ема ти какво? Да не речеш да се оплакваш от тях, срамотащи. Златни са ми децата наистина, но едно ми е мъка, че с много работа ги товаря. Нали си нямат майка? Право казваш. Мънички са още, милите за такава тежка работа. Че то за това лек има, защо не вземеш наново да се ожениш? И на децата мащеха да доведа. Не бързай да се противиш. Ще гледаш добра жена да вземеш. Нали аз това казвам, добра да търси. Тя хем къщната работа ще върши, хем и за децата ти ще се грижи. Няма горкичките да растат сиротни. Послушал ги дърварят и щом минала година от смъртта на стопанката му, взел и се оженил за друга жена вдовица. И тя самотно живеела. Едно котенце си имала само, Писана. Грижала се за него като за дете. Затова и дърварят помислил, че ще се радва и на неговите. Завел е той вкъщи, Елка и Борчо е посрещнали, да влезе е поканили.
Колко хубаво и приятно е тука. Нали така писано? Заповядайте на трапезата, госпожо. О, каква богата трапеза! И как изкусно подредена. Я да опитаме с писана кашата. Превъзходна, превъзходна. Ще ми кажете ли кой се е погрижил за всичко това? Аз и братчето ми Борчо. Искахме да ти хареса, нали ще ни бъдеш майка? Майка ли? Ха! На чужди деца аз майка не ставам. Имам си писана. Тя ми е като детенце на мене. Чакай, какво говориш, жено? Забрави ли какво му обеща? Сама не каза ли, че ще се грижиш за децата ми, че като родна майка ще им бъдеш? Ма ти си бил много глупав, бре, мъжо. Какво? Глупав? Ами тъй, щом повярва на това, дето съм ти рекла, като родна майка ще им бъда. Как ще им бъда, като не съм ги раждала? Тогава, вън! Махай се по-скоро от къщата ми, махай се, чуш ли? Не, вече не можеш да ме изгониш, глупако. И пред Бога, и пред закона жена съм ти. И от днес мене само ще слушате. Каквото кажа, той ще. Ако ли не, на пътя ще ви изхвърля. Бездомни дриплювци от вас ще сторя. Проклета и зла жена била мащехата. Вместо сърце, камък сякаш имала в гърдите си. Дърварят вече само на празник се прибирал от гората. Направил си бил там колиба от сухи вейки и легло от слама. А децата? Те горкичките живи били за оплакване. Мащехата по цял ден се гиздела пред огледалото или се излежавала със своята писана в пухените си завивки. А Борчо и Елка от работа глава не вдигали. Елке, среши ми буклите. Иде! Само хляба в пеща да хвърля. Борчо, донеси ми пантофите. Ето. Елке, леглото. Сега. Борчо, кърпата за лице и водата. Готово. Елке, закуската. О, млякото е вряло. Духай да го изстудиш. Така всеки ден. Елке, Борчо. Тежък, много тежък станал животът на децата. Хората ги съжалявали, ала не можели с нищо да им помогнат. И те се страхували от свъдливата и зла мащеха. Мъничко от мора и отеха децата намирали единствено в колибата при баща си, където мащехата ги отпращала, когато имала гости. Колко хубаво е при теб, татко. Постелята и хлябът са твърди, но обичта ти ни кара да забрави всичко лошо. Дори мащехата. Аз няма да се прибирам. Оставам тук. Ох, по-лошо ще стане, момчето ми. Утре ще завее, ще задуха. Вие сте деца. Ще се разболеете в тази колиба. Така ставало винаги. Дърварят трябвало да ги придумва, за да се върнат пак у дома при мащехата. Ала една сутрин, когато се прибирали от колибата на баща си, още пред портите на къщицата ги посрещнала мащехата. Какво може да се е случило? Толкова рано тя никога не е ставала. Проклети лоши деца. Защо чак сега се прибирате, а? Защо сама ме оставяте? Нали ти... Прасетата изгубих. Волците вече са ги изяли. Ама вие сте виновни. Почакайте, скъпо ще ми платите. Но, нали ти ни прати в гората при баща ни да пренощуваме? Не ме интересува. Сега вас ще затворя в кочината. Коледа не е далече. Тогава вие ще зацвърчите печени, препечени на коледната трапеза вместо прасетата. И мащехата взела, че наистина затворила двете деца в кочината, на мястото на прасетата. Хвърлила им малко храна и вода в свинското корито и ги заключила. Времето за някои бавно, за други бързо минавало. И ето, че настъпил деня преди Коледа. Борчо, братче мой, утре е Коледа. Не се страхувай, сестрице. Не вярвам мащехата да ни опече, само ни плаши.
опече! Ще ни опече! Елке, това не е ли нейната писана? Махай се! Не я бъди, Борчо. Виж как дружелюбно върти опашка. Вече не съм нейната писана. Мяу! Разбрах колко жестока и реших да мина на ваша страна. Що ме така? Тичи и бързо при баща ни. Той ще ни спаси. Мяу! Нещо друго трябва да измислите. Той ви смята за мъртви. Мащеката му каза, че вълците вас са изяли, а не прасетата. От тогава не се е връщал вкъщи, а в гората живее горкия. Тогава ти, писано, ще го сториш. Помъчи се да извадиш дръвцето на резето. Ще опитам. Побързай, писано, побързай, че мащихата и сега ще дойде. Готова! Отвори! Ти си най-смелата и добра писана, която познавам. Бягайте! С Богом, писана! С Богом! С Богом! С Богом! Ала били още близо до къщичката, когато мащиката разбрала, че са избягали. Ах, как се ядосала тя! Коледа безпечено на трапезата да остана. Не, ще ги хвана. И тя хукнала след тях. Имала късмет. Помагали и пресните следи, които братчето и сестричето оставили в пухкавия сняг. Още малко и ще ги стигне. Борчо, братче му, по-бързо. Нямам повече сили. Дай ми ръката си. Хайде сега. Проклети да сте, дето ме карате да се моря. Аз ще ви хвана на празно. Мислите, че ще ми избягате ли? Настига ни. Не, братчето ми. Не, още не. Сега да видим къде ще бягате. Къде ще бягате, Висока скала препречи пътя ни. Пипнах ли, а? Дядо Господи, само ти можеш да ни спасиш. Избави ни, помогни ми. Моля ти се, дядо Господи. Моля ти се, дядо Господи. И чудо! Двете деца се изгубили от очите на мащиката. Само на мястото, където били спряли, се появили две невиждани по своята хубост дървета. Наоколо гората била гола и сняг покривал земята. Само те двете били съвсем зелени, като през пролетта. Едното било с разперени клонки, стройно и гиздаво, също като девойка, а другото буйно и високо като левент момък. Двете дървета били двете клети сирачета. Видяли ги хората и ги кръстили с техните имена Бор и Еличка. От тогава, щом дойдела Коледа, те ги взимали и ги поставяли на най-видно място в къщата. Обкичвали ги с лъскави играчки и сладки бомбони, а на върха звездица. Така, заедно с всички хора, и двете клети сирачета посрещали Светата Коледа.